Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Гарис Мод P до BR. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и към банката, за да мислите всеки ден. Също така да не забравяйте, че днес от 20.00 съм нажила Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. Започваме директно с ролплей. И освен това можете да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZON.BG. А сега ви пожелавам приятно гледане. Всичко ми е розово, само това ще си кажа. Ето! Гей! После как да наказа на Славчев, че си? Ангел влиза в махлата, тука ще дам парата. Вдига пистолета и всички млъкват. Като го видят, навсякъде си бъркат. О, монстъре! До сега рапирахме за Ангел, сега е време за тебе. А, той си тръгна. И аз не съм педо. Ти шо си полицай? Така. Добре, взех някаква вода, чакай да му излезем. Внимавай, защото мините сменят по време на играта кой да бъде пед и кой да не бъде. О, монстре, здравей за втори път. Влизай в кухнята, сме ще голсим. Черешката на тортата е тук с педобер. Ало. Има и бира, монстър, има бира за тебе. Погрижи ли се хората? Що само за него, бе? О, педи, педи! О, педи, педи, нека дърно педи! Здравей, педи! Чао, педи! Ало? Да, бе, кажи! Мъката скапа на дискорда, бе! Ама само той има проблем! Ааа! Ааа! И аз имам проблем! И аз имам проблем! Пръста ми е бинтован и не ми удобно да цъкам W-то. Как точно средния ми пръст ще е така? Че да си прата есето майната и на вас? Ти можеш да пишеш есета? Дали, бе? Моментално, бе! Млъкни, че ме натоварваш, бе! Чай да го увелича да му се чуват звуците по-силно. Млъквай, бе! Млъквай, бе! То не млъкнеш малко. Ето млъкне. Брат, изплюх се заради теб от смях. Педо? Не съм педо. Мале, аз съм в някакво мазие. Олеле. Да, бе, всички сме в мазие. Чакай, Ява, къде си? Ти ги разбираш повече. Чакай, ти снич, нали? Аз? Снич, стич. Какъв снич, бе? Стич. А, излязох, така. Тук има един огромен фенер, аз съм точно на земята до... А, ти си на фенера, бе? Касата с бира. Така, влизам в хладилника. Ох. Така, най-отгоре на хладилника. Само тук е педото. Той убил някой. Помощ. А, да, тук е, тук е, бягай, бягай! На обратно, бате! Паднах. Ти ще работиш, както аз ти кажа, не ш**. Ето те, чакай, ето те. А, убихме, помощ. Той! Той гони мен, нали? Да. Асансьор! Гоните, гоните! Асансьор, не тръгва! Добре, тръгна. Тук моля, скача. Това. Мога, добре. Ето го гадното педо. Мале, какво странно име е. Мога да се кача върху това нещо. И ще имам някаква преднина. Какво ще кажеш, тоя рун да паузираш малко и ми поможеш да си оправя скапания звук. А, значи кабел не ти влиза като хората някъде. Щом не... Бате, вкарал съм го толкова хубаво този кабел! Монстре, знаем, че не можеш да вкарваш. Да, кабели не мога вкарвам. А... Този е неадекватен. Фри контент. Мръдни бе, човек бе, мръдни бе, не ме гледай! Мръдни! They want to give me some points for skins. Виж го, бе! Моля ви се, дайте ми, аз да съм педо, той не знае къде се намира Гуркина.
Монстър е... Лада ли имитираш или ласка или какво? Во-во-во-во. Ох, чак ме за Сърбия. Слежкам чао. Не! Не бе, се, бо! Имам звук повече и вика. Ще го стави вовеки веков така. Смени портовете, монстъре. Примерно, нали. Не, ти не разбираш. Аз няма сменя портовете, защото нямам намерение да ви чувам като води. Така, аз качвам да си играй към Спело, защото има една минута. Педи! Малко имам идея, Лев. И за да не се разсейваш, да не снимаш и ми помогни. Ама аз искам да снимам, защото нямам време, защото искам да изляза. Окей, чао. Седи, бе. Няма какво да седя, не мога да го правя, няма как. Има как. Нито мога да снимам. Какво правиш, нали ти казвам, смени портовете. Чакай, качвам се при него. Здравей, Балхарник. Ще играеш ли? А? Пей, два Балхарника, един до друг. Айде, маста се разклати. Чао! Ха, прецаках ли те? Не! Умираш. Ти мене ме прецака. Умираш. Хо-хо-хо-хо! Айде! Той трябва да цъкне ляво копче или какво? Не, просто трябва да ме докосне. Но той не може да ме докосне. Айде, 3, 2, 1! Чао-чао! Джи-джи! Паралакс! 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 Хо! Не! Не! Няма да играя! Аз излизам, друг път ще довърша клипа. След кратка пауза, няколко часа за нас, една секунда за вас. Продължаваме с педобеяра. Просто Waterworld ми е една от най-безинтересните карти и нямам идея как хората изобщо гласуват за нея. Но сега сме на гости при господин SpongeBob. Така че тук поне ще бъде по-забавно. Трябваше да стигаме и на друго с господин Монстър. Ама, разбира се, той няма желание, затова тук сме само с Батков Ангел. Здравейте, чат. Какъв чат, бе? Тук сме на живо, тук сме на умряло. Добре, такъв си, здравейте, YouTube. Дали съм педо? Не съм се падал от кога. Педо? Първата ми игра въобще на това бех педо. То винаги е така. И не знаеш какво правиш. И само си губиш шанса да си мечка. Не, спамих лявото копче, бъдето за да убия някой. Добре си направил. Ей, какво убих? 5-6 човек и му биха бе. Ааа, тук са точките. 323 000. Ехе, докато старам на милион. Я прехвърли малко, бе. О, не. Борим се за милион. Аре, бе. Прехвърли ти. Аз съм 400 поинт точки. Идеално! Дари ги! За добра кауза са! Бе, ти бе да си бега тук. Шанс да има милион! Добре, фърлени 8500, моля се. Но. Ето го! Айде бе! Ето го! Добре. Ема насам! 8500 не че така да си. Чекай. Мале, то това е куцуно магаре, човек. Едното не знае какво става. Другото ме видя. Другото ме видя! И е след тебе. Е, каквото иска да прави, не ми пука. Аз съм над нещата, нали знаеш? Той забави. Че разбира се, че ще се забави. Е, падна, спокойно, ей. Не убивай който ръпи. Гледай сега. Оп, айде успех да се качи тука. Ох, то черни ми изкара къла. Здравей, педо! Я го гледай! Те опитва се. Мами на сладурче. Убиваш само лестите. Я уби мен. Ела ми. Ама на тебе хитбокс ти е по-малък, брат. Не, еднакъв е. То това е бъгавото. Че той може да ме убие реално от по-далеч. Виж го бе, той не може да се качи на първото трупче, бе. И сега? Трупче. Как пада. Така. Хора, колко шанса му даме на перото и да се откаже? И сега гледаш се качи. Бягай.
То си Тирбушон. 6969 точки от не знам кой. Благодаря ти много, мен. Лъвче за теб. Ей, така се прави, Ангеле. Не бъди скрън за... Дай си всичките точки за мен. Гледай го. Как Маз допише. Вече имаме 330 000. А педото може само да ми диша прахта. Така. Добре. Имаме минута и 39. Ти жив ли си, бе? Мъртъв си. Не, умрях. Еми, затова няма да ти дават точки на теб, хората. Защото си умрял. Тук мога да танцувам. Хора, забелязахте ли, че вече съм с новата камера? Мали тоска хлаква! Въй спря на едно място. Ангел ми даде една точка. Ох, каква скрънза. Ох. А, аз ли, бе? Да, същия. Имаш почти милион точки, не искаш да взе 2500 купа скин. Не, имам една трета от милиона точно. Добре, дай 2500 купа скин, че брат. Не. Ето, аз по съм без скрън за... Какво ми говорите? Аз не съм скрън за, аз имам цел. Аха, че... Айде, не ма коментирам. Аз съм парламента на България. Колкото повече, толкова повече. 30 секунди. Умри. Бай, дебеланчо е зад мен. Ето го пред теб също. Айде, успех да ме хване. Гледай го бе, гледай го бе. Ах, значи толкова е слаб, че чак ми е скучен. Добре, аре 10 секунди, кой си бич с него? Отивам! Файт! Раунд 1! Аре бе! Сега ще гъкне. Па! Аре бе! Хой! Не посмя да излезе, беше го страх. Но. Педобер. Педобер. Айде, педо, айде, педо. Ангеле! Не, сега ще ме таргетва. Хата, изям, Ангеле! Аз не мога да ходя в тази игра, брат. Чакай, едното педо е там, ти къде си? Уга, буга! Оф, има някакъв междуто, който се е писал в Васил. Добре, вече имам 3 убийства. А! 4 убийства. Аз мрах началото. Чакай. Ти си много слаб, бе. Не, не съм умрал. Ох, майко. Хе-хе-хе-хе-хе-хе-хе-хе! Чао! Къде се криеше малкия сладур? Я да огледаме насам. Скочих пред пъдото. Нема ти казвам. Еми, предпочитам да изляза, отколкото да седя тука. Че не се знае кога ще дойдат хората. При мен е фул ферор. Тук горе има ли някой? Вау, не мога да повярвам. Ами насам? Сега как скача тука, бе? Няма. Някой ми затвори вратата. Чакайте, че мен са ме бъгвали по принцип тука. На тия местенца. Този път няма кой да ме бъгне. Охо, гледай сега. Гледай сега, Ангеле. Гледаш ли? Къде? Не те виждам. Е, сега гледай само. Е, това тука приятел, че малко сладурче. Ела, бе. Ще гледам после на клипа. Клен виршка. Ням-ням-ням-ням. Не мога да те гоня, съжалявам. Много занимавка. Добре, отивам към това тук момиченце. Скоро прескочих, бата, не мога да повярвам. Ето го, той тръгна. О, ето го, Васили. Боц! Сега ще си играем с него. Изпапах го. Васко! Бам! Я виж нагоре, бе. Чакай. Аз оглеждам навсякъде. Ооо! Ооо! Дядо! Дядо Скалпак! Ела! Той изтръгна. Свършва му енергията! На стареца му свърши енергията, съжалявам. Бегайте, бе. Ще скачим отгоре. Еми, това беше... Моля! Как му върза? Как му върза? Добре. Той джъмпът ме го направи. Добре, изявах го. До тука беше... Ангел умря. И това момиче, виж! Моля! Допълно ти беше за мене. Не спе да се качим човек и ми скача две педота. Ударих се. Не, не, не. Той топич дори не гледа назад. Къде? А, моля! Кога отиде тук? Чисто една отгоре чак на къща.
И само ля. Скача, айде! Скача от лава, скача от лава, бе. Скача от лава, бе. Не е там вече. Ого, ти да се качили това да високо. Не, там е в края. Не мога да се занимавам. Дай, надя, смеша виж. Ай, тия тук на това ли комин ще се прат на тарикати? Има на комина между другото. Къде бе? Ще те гоня, ще те гоня, ще те гоня, ще те гоня. Накъде? А, моля, в теб съм! В теб съм! Абе, хванахте за косата, бе, сядо мазо! Цъкай, ляво копче. Айде, приключи! Айде, долу. Не, ха-ха, бейтът! Така, и сега? Колко човека съм убил? Няма ми кажи, че не мога да цъкам сега. 30 секунди. Скоро 5, а не 10. Този ми го взе. Еми 10 човека съм убил, повече от другия. Доста по-полезен съм. Ами тази карта е голяма. И 100% има хора, които кемпят на едни много тъпи места. Имаш ли ранчка или нямаш? Ето така насам, няма хора. Бог знае надолу. Тук няма. И този ме настигна, къде ги намери бе? Ай го малкия стич, къде се крие. Еми, GG. 10 убийства. GG. Доволен съм. Ами до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!